Жителите на града не знаят за надвисналата опасност и спят спокойно. Хората с лузя около водоема обаче от седмици го гледат с два прикрит ужас. Притеснения много големи, защото вилата ми оттам и ако изби, тук и надолу по самото течение на което са, вилите всички е заминат. Просто наводнението ще бъде много голямо. Според собствениците на Вили в района, само за последните 24 часа нивото на езовира се е вдигнало с почти 15 см. С просто око се вижда, че при първия дъжд има съвсем реална опасност водата да прелее и да отнесе всичко по пътя си. Града ще има подолу, е там покрай лома, които са, ще има бая. Нали, блоковите ще са напълнени. Рискът от бедствие накара общината да вземе спешни мерки. Ние предприехме действия, които са свързани с оформяне вече на една канавка, която да отвежда водите от проливника към дирето. Хората разказаха, че от години представител на общината, която е собственик на водоема, не е стъпвал тук. Предупредителни табели, че мястото не е охранявано, били поставени през лятото на миналата година.